Така, здравейте хора, в момента съм супер умрелия. Тук що се събуждам, изяждам си една пилешка хубава пържолка, малко да мога да имам енергия там, да мога да се движа, защото съм на 4 часа сън, знаете за моите проблеми с спънието. Отиваме към един много хубав евент, сега ще видим някои от вашите любими ютубъри, така че да палим аудито и да заминаваме направо. 4 часа сън, направо супер, направо пушка. Ох, то замръзнал, бате. Мале. То не съм замръзнал. Ще се поизчака малко. Опа, Линкин Парк-чи. Гнусни пъпки, гнусен трафик, брато. Няма какво да кажа. Поне Линкин Парк си имаме. Така, значи тук си намерихме едно хубаво местенце за паркиране. О, какво е това? Кълваш ли? Това кълвач ли? Да, намерихме си едно хубаво местенце за паркиране, паркирахме си момичето и като цяло надявам се, тук пише паркинг, в смисъл би трябвало да е позволен да паркирам, така че отзад зад мен има коли паркирали, така че предполагам няма да ми вдигнат бебчето, надявам се да не го вдигнат, защото иначе ще откача, брат, просто ще откача. Сега ще следва даже да видя, да съм сигурен, че тук се паркира. Що в София е опасно, София паркираш ли някъде, на аварийки да си даже, за 5 минути ще дойдеш ти път бебчето, брат. Не стига, че е супер трудно да си намериш местото тук в София, че знам, че се оплаквам, но просто може да отидете да ме последвате в Инстаграм. Ще го плъгна сега началото на влога, защото скоро ще има клип с Инстаграм въпроси. Там ще качвам сторита, за да ми контролирате живота. Ще бъде много интересно, така че отидете просто, още веднъж ще се плъгне тук долу. Ще има много готин клип, свързано е с вас, с мене, с контролиране на живота ми. Ще бъда слуга за един ден. Какво ще искате? Какво ще искате? Ще бъда слуга за един ден. Там има много готино кученце и като цяло пред вас има по-яко кученце. Мяу. Да, абсолютно. Има табел за паркиране, така че съм сейф. Би трябвало да съм сейф. Пушка. Мяу. Бау. Добре. Кой е готов за купон? Много ентусиасти, бе. Много хора, бе. Тука пълно. Тука просто ще се прави евенче. Какво се случва тук? Къде трябва да съм? Защото тук наистина е много пълно. Мяу. Окей, така, значи сега сме в евента, не знам дали ме чуят, тук стават много глупости, между другото его оператора, йотовъра, трябва да съмните за него. Там е румбата, най-важният човек Тедо, който в момента ме снима как го снимам и като цяло сме в евента избухваме, а? Да, приготвяме се, може да видите, хората вече се записват за турнирите. Абсолютно. Брутално е, след около половин час сега ще правим подкаст, така че сме готови. Да, подготвяме. A few moments later. Сега тук влизаме в асансьорчето. Това за какво ни е, бе? Ще се возиме долу. Трябва да разнообразим малко. Окей, дай. Тук едва маса побирам човек, пък тъс количка. Сега ще бутам ли какво? Мяре? Аз так му ще влогваме и така. О, тук е много готина. Найс. Това е така наречената автоматична залога. Какво се случва, брат? Какво се случва? В какво се превърна това нещо? Аз просто изчезвам. Просто съм махам. Просто е така изчезвам, защото за съжаление не съм 0,4, брат. Съм махам оттам. И сега тук започваме подкаста, обаче не знам, аз няма се сдържа, брат. Тук барабаните. Стигаме. Ама как ще се заплаща за 35 000 хора? Хора, са номер едно.
има безплатни пантички, колички, окей, обаче скейти. Скейти как? Какво е това? Ей там, какво е това? Гледай колко малко изпито е хвърлено. Какво е това? В смисъл, гледай колко уействат човек. И да, като цяло сега чакаме румбата за една последна сцена и аз да мога да си ходя. Там на китара. Интересно. Айде по-добре не, че не е моята. Окей, айде по-добре не. Значи това, което видяхте току-що, беше един малък секвенс между ютубъри, когато ни се обичат, мразят се, йотовъра и румбата, връжда между двамата дистракове, няма такива рад, смисъл направих го само, защото имах небе упражнение, пък си викам, че се получи готино за вас да го видите и просто ще го едитна и за влога, ще го пусна във влога, нали, господина ми поиска, защото аз уча кино и телевизия в университета, ми поиска подобни кадри, такъв епичен момент между гледания и такива работи. Надявам се да ви е харесал, снимахме го, получи се доста добре. Благодаря на румбата и на йотовър, че ми помогнаха. Долу са и техните канали в описанието, надявам се да не забравя да ги сложа. Така че отидете, абонирайте се за тях. Сега приключи събитието и като цяло отиваме в аудито и джиткаме, махаме се. Газ с 100, без да спираме, нагоре. Да, ако не сте се абонирали, не знам какво правите, ако не сте харесали този клип, не знам какво правите, честно ви казвам, не знам какво правите, защото правим най-якия контент в България. Най-якия контент в България, това е. Палеца нагоре и това е. Нагоре, летим, фърчим. Днес благодаря за подкрепата тези 20 дена, 20 клипа, мале. Това е уникално, просто не знам колко да ви благодаря. Ужасно много ви благодаря, пак и пак. И продължаваме. Утре е нов клип, от други ден нов клип, това е системата. Това е схемата. И набързо да ви кажа, ако искате да ме подкрепите, набързо едно бързо плъкче, 10BG, промокод KOBI, помагате супер много на канала, ето тук може да го изберете промокода, пишете го и получавате до 6% отстъпка и помагате супер много на канала ми. Тук ще отях нататъка, обаче аудиото ми е на другата страна. Когато влогът те заплени и ти не знаеш какво правиш. Това се случи сега. Боже. Ей така, сега влизаме в аудито. И газ. И като цяло много хубаво местенце. Изкарахме си супер якото. Беше супер готино. Така че радвам се, че ме поканиха. Сега трябва да изляза от тук, защото тая кой е паркирал пред мен и зад мен има някаква бричка, брат. Така, надявам се да съм във фокус. Ако не съм във фокус, набързо ще ви кажа, че свърши. Заминавам, паля колата. Мисля, че имам много трафик. Така ми изглежда поне. Дано да няма много. Като цяло днеска е студентски празник и ще се прибера просто. Ще снимаме нещо с едно момиче. Ще я заведа на Comedy Club, защото тя би се зарадвала. Тя наистина би се зарадвала. Тък му да се посмеем малко. Готина Comedy Club го препоръчвам на всички. Така че да, надявам се това видео да ви е харесало. Аз съм Коби и надявам се, ако не сте абонат, да се абонирате. Може да ме последвате в Instagram. Скоро ще има видео с Instagram. И не знам дали има повече да снимам, смисъл. Времето се стъмнява. Вече е 3 часа и някакво... Просто сега в момента май да довърша влога. Снимахме доста от сутринта насам и изморих се, предполагам. Нали, не искам да го правя някакво такова вече изморително да влогвам на сила. Така че мисля тук да завърша влога, всеки ден клипове, надявам се да го оцените това нещо. И както казах, вие може да ме контролирате в Instagram. Затова последете ме в Instagram и нека да ги направим 10 000, нека да избухнем и там. И благодаря, че лехте. Знаете ме като върклака и аз ви казвам, оставате хладнокръвни, жани за кръв върклаци и другия клип сте тук. Тук сте, нали? Тук сте. Айде, peace!